Здрасти, маме! Честит рожден ден! Тук вали, обаче аз реших да ти снимам една честитка. Рожден ден! Да ти покажа градината. Ето го водопада. Да ти кажа, маме, всичките ни дървета се прихванаха. Ето и Маза идва. Помниш ли я? Тук сме започнали ограда. Ето, Маза сега ще дойде. Тоя. Значи тръгваме сега да ти покажа. Ето, това е слива. Тя е по-късна, още не е цъфнала, но тук има, виж, живи са и тези пъпките. Това тук е марела, една едра вишня. Тази идея с цветята я видях в Геретич парк и много ми хареса, така че съм я обновила. Ето и крушата ни е цъфнала. Значи това е круша, Уилямовка. Ето тук има маргарети, турски карамфил, японски рози. Това е една огромна череша, която цъфти, цъфти, цъфти и дава много хубав род. Така ни каза комшията, който ни я даде. Ето това е малкото череше, дето ти го спаси миналото лято с окопаване. Ето го и то е цъфнало. Виждаш ли? Виж колко е мъничко в сравнение с голямата череша. Това е ябълка, която също цъфти. Всяко едно дръвче, маме, ми се е прихванало. Само се съмнявам на една единствена круша. Дали ще се прихване, не знам. Виж, тук сме направили с плочки. Чакам сега да ми порасне тревичка. Това тук съм засадила смокини. Ако се прихванат, ще ги пресада в двора. Това тук е касис, френско грозде. Това също. Имам бяло френско грозде, виолетово. Това са боровинки тук. Ето имам 10 стръкчета, такива с боровинкови насъждения. Ето там още една слива. Това тук е вишня. Между вишня и череша, те му казват марела. Това. Тук има още едно такова дръвче. Както виждаш, всичко цъфти. Значи, заслужавал си е труда, прихванали са се. Ето това ни е огнището. Значи, всички дървета, маме, са се прихванали. Това е друг сорт ябълка, тя е по-късна, но както виждаш, напъпила. Това е единственото дръвче, което ме съмнява. Това е някаква круша и всеки ден следя пъпките й. Дали ще се развие. Комшията, този дядо, дето ни даде дръвчетата, ми дава кораж, че е живо. Като го орязвахме, ми помага. Така че, маме, градината напредва. Двора е облагороден с нови насъждения. Ето тук това е един джемшир горски, който цъфти в бледо синьо. Това тук е цял ред от, боже, как се казват, ириси, перуники, които цъфтят в жълто. Комшията още не се е тук заселил. Накрая преградихме улицата, като я насипахме с асфалт, да не минават такива големи камиони и така. Ето, маме, това са новостите. Понеже вали дъжд, аз бягам веднага вкъщи. Това беше поздрава честитка от нашия двор. Чао, маме! Честит рожден ден!